Какви са първите симптоми на започващото вече раждане? Ето няколко признака, по които може да заключите, че бебето ви скоро ще се роди. Розово или примесено с кръв изтичане, когато ходите до тоалетната, признак, че маточната шийка се отваря и раждането вероятно ще започне до следващите 48 часа. Болки в кръста или корема, изтичане на околоплодни води. Когато това се случва, раждането вече предстои. Обадете се на акушерката или вашия акушер-гинеколог в родилното отделение в болницата. Не бързайте обаче да напускате дома си, тъй като контракциите може да се забавят няколко часа или дори дни. Първите симптоми на раждането се различават при различните жени. Ако се притеснявате и имате съмнение, че раждането е започнало, не се колебайте да се обадите. По-добре е да вдигнете фалшива тревога, отколкото да се втурнете в болницата в последния момент.